Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси. Сега ще се спра на една тема, която повдига Георги Нужделов, която е малко по-различна от злободневните въпроси, свързани с случващото се във Формула 1 в момента. Въпросът е, кой фатален инцидент в Формула 1 бихме могли да наречем най-конспиративен или потулен? Кои са въпросите, които са възникнали около него и малко светлина в тази посока. Много трудно е да се открои един конкретен случай, в който събитията да не са били съвсем изяснени. Много от тежките катастрофи в Формула 1, тъй или иначе, са абсолютно не напълно изяснени като причини. Значи, бих отбелязал, примерно, катастрофата на Йохенринг на Монца през 70-та година, тогава, когато той практически без видима причина, при влизането в параболика на обратната права на Монца автомобила, хората, които са гледали тези кадри с инцидента, виждат ясно как автомобила губи контрол, забива се в лявата страна на мантинелите, Йохен загива, тъй като тялото му се спуска надолу в кокпита. Причините за този инцидент, според по-голямата част от експертите, са или повреда в спирачките, които са създали много проблеми в лот 82, или счупено окачване, но яснота по въпроса окончателна няма. Според мен най-забуления в тайна инцидент е смъртта на Роланд Ратценбергер в деня преди Айртон Сена да загине. Не, че смъртта на Сена е напълно ясна, но все пак там има страшно много елементи, които са известни, детайли, за които сме писали в списанието. А специално около инцидента на Ратценбергер, мисля, че преди няколко години направихме един материал, който е безкрайно любопитен и който разкрива цялата предистория на този инцидент. И тази предистория наистина е обвита в доста мъгла, защото има пряка връзка между Ники Уирт, конструктора на автомобила на Роланд Ратценбергер, на онзи Симтек, и Макс Мозли, който по това време беше президент на ФИА. После Ники Уирт беше част и от новите отбори, които влязнаха във Формула 1 през 2010 година. Но действително смъртта на Ратценбергер е нещо, което според мен беше доста внимателно изместено в страни. И особено след инцидента с Сена, тази катастрофа и работата на това шаси, проверките, които са били направени по него, краш-тестовете, които вече започваха да се извършват, всичко това е една безкрайно интересна история и я описахме много подробно на страниците на списанието. Естествено, отново не всичко е доказано и напълно ясно, но благодаря за въпроса. Има и други инциденти, разбира се, по-назад в историята, но този специално е изключително интересен. Благодаря, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.